извиня от името на господин Славов, кмет на община Бяла, защото той трябваше лично да присъства, но му се наложи днес да подпише анекс към договора за мащабния проект, който е в региона в област Русе. Това е моста на Колюфичето. Допълнителен анекс за 15% индексация от Министерство на от МРРБ. Така че сега накратко и аз по същия начин като колегата от община Русе ще ви представя една ретроспекция на проектите в двата програмни периода, които община Бяла е участвала. И през последните два програмни периода от 2007 година насам община Бяла е реализирала общо 34 проекта на стойност в размер 103 293 128 лева. Като независимо от неблагоприятната икономическа среда в годините, администрацията е изпълнявала и продължава да изпълнява успешно плана за развитие на общината, подобрявайки местната инфраструктура. Чрез тяхното изпълнение е подобрена уличната мрежа на територията на общината, ВИК мрежата, обновена е образователната, социалната, културната инфраструктура. Развити са и социалните услуги. Изпълнени са и мерките за енергийна ефективност и опазване на околната среда. Подобрено е състоянието на спортните съоръжения, повишен е капацитетът на общинската администрация. По всички приоритети от плановете за развитие в периодите е налице един много голям и то съществен напредък при изпълнение на мерките и дейностите, което може да се отчете като значителен напредък, както казах, за община Бяла. Това е важен фактор за стабилизиране на икономическите и социалните процеси. Изпълнението на тези мерки е осъществено главно със средства от европейските фондове, чрез спечелени и успешно реализирани проекти по оперативните програми в двата програмни периода. Доказателство за целесообразното, ефикасно и ефективно изразходване на финансовите средства по реализираните проекти е верифицирането от страна на управляващите органи на извършените разходи през тези периоди. Както ви казах преди маничко, един от най-значителните и най-значимите и мащабни проекти, по които община Бяла работи сега, е консервация и реставрация на моста на Колюфичето. Общата стойност на проекта е в размер на 9,5 милиона, като той се финансира по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. Планирани са строително-монтажни работи в три направления – консервация и реставрация на Беленския мост, изграждане на двуетажна сграда с цел туристическо обслужване на обекта и изграждане на техническа прилежаща инфраструктура и облагородяване на зоната около моста. През новия програмен период общината вече е кандидатствала и изпълнява два проекта – топъл обяд за нуждаещите си лица по програма Храни и основно материално подпомагане и грижа в дома по програма Развитие на човешките ресурси. Също така имаме подготвени още няколко проекта, по които предстои общината в новия програмен период да кандидатства. Днес община Бяла изпълнява повече социални дейности, организира повече културни и спортни събития, извършва и повече строителни работи при сходен бюджет с предходните години. Реализацията на тези проекти, бих искала да кажа, че един от основните ни проекти в общината е и по трансгранично сътрудничество Румъния-България. Изградихме дом за възрастни хора. Има вече настанени хора, които обитават дома и се чувстват много добре. И това, в крайна сметка, бихме желали жителите на общината ни да се чувстват европейци с оглед средата, в която живеят. И това е нашата кауза.